бяха насочени допълнителна техника. От първоначално необходимата техника областта, в която има над 650 км републикански пътища, почистването при този обилен снеговалеж над 58 литра на квадратен метър снеговалеж, който доведе до увеличаването и натрупването на прески до метър, метър и половина, а на места и много по-големи, доведе до това, че от преовлажнената почва на мокрия сняг върху дърветата затрудняваше изключително много почистването на пътищата, защото дори тази специализирана техника, дори специализираните роторни снегорини, комбинирани машини и грейдери, които бяха осигурени в този район от цялата страна, бяха възпрепятствани от падналите дървета на пътищата. Това доведе до факта, че километър път, за да бъде изчистен, отнемаше час, два, понякога и 3 часа, за да може машините да бъдат предвиждани, защото огромните количества хиляди дървета, които са паднали по площите, възпрепятстваха възможността почистването на пътищата да бъде извършено. Искам да ви уверя от името на Министерството на околната среда и водите всичко казано до тук от моите колеги, а именно загрижеността за тежката ситуация, която възникна във връзка с обилните снеговалежи през изминалите дни. Пълната координация и синхронизация на всички власти, на всички представители на държавните институции, това число Министерството на околната среда и водите, Министерството на регионалното развитие и благоустройството, Министерството на енергетиката, Министерството на вътрешните работи, Министерството на отбраната, както и властите по места, регионалните власти, областните управители, чрез създадената организация и работата на щабовете по места, така и кметовете. Благодаря на всички тях за това, че съвместно, заедно работихме за справяне с тежката ситуация. По отношение на мерките, които могат да бъдат предприети, за да се намалят щетите от евентуално следващо наводнение, аз бих искала да ви запозная с текущата ситуация към момента. Както знаете, в Министерството на околната среда и водите ежедневно се следи състоянието на водите и водните обекти на територията на страната. При възникване на усложнена метеорологична обстановка, Министерството на околната среда и водите активира 24-часовата работа на оперативното звено, което събира, обобщава и анализира получената информация и предприема необходимите действия съвместно с дружествата, осъществяващи техническата експлоатация на язовирите, и предупреждава всички институции. Това беше направено и при получаване на информация от Националния институт по метеорология и хидрология, преди да започнат обилните снеговалежи. Всички бяха предупредени за това, за да могат да бъдат мобилизирани, да могат да бъдат въведени всички мерки, за това да се активират всички органи и власти за справяне с ситуацията. Във връзка с бедствената ситуация в страната, създадена в резултат на обилните снеговалежи, необходимо е да мислим и за това какво ще се случи при пролетното снеготопене. Както знаете, към момента обстановката продължава да бъде усложнена, особено в долните течения на поречията на реките Марица, Тунджа и Арда. Накратко състоянието. Нивото на река Марица при Свиленград продължава да бъде с код оранжев на предупреждение. Същото се отнася и за река Тунджа в района на Елхово, която продължава да е в непосредствено под червения праг на тревога, като по прогноза се очаква да се запази тенденцията на плавно понижение, оставайки под оранжевия праг. Повишено внимание имаме и за водосбора на река Арда. Ето защо ние предприехме спешни мерки и приехме пакет от действия, които трябва да бъдат предприети незабавно от всички отговорни институции. Както знаете, съгласно националното законодателство са създадени компетенции на различни държавни органи във връзка с преодоляването на природни бедствия. Затова ние в правителството вчера взехме решение, което да гарантира координиране на всички компетентни органи за постигане на
максимални резултати при преодоляване на последиците и евентуално влошаване на обстановката във връзка с пролетното снеготопене.